Аз съм особен. Аз съм особен на комеден. В покрайнините на Пловдив има едно много специално място за едни много специални хора – Свети Врач, дом за възрастни хора с умствени увреждания. Свети Врач е дом за възрастни с умствена изостаналост. В момента обслужваме 48 потребители, само мъже, възраст между 18 и 70 години. В момента капацитета ни е запълнен. Ние ги наричаме момчета, защото те са едни големи деца. Мъжете в Свети Врач не бездействат. Занимавам се с нещо, с игри, който има гейми, футбол, който има. Момчетата от дома отцветяват картинки, строят сложни фигури с конструктори, гледат телевизия, слушат музика заедно. Навън дейностите са доста по-различни. Помагаме тук в градината, поливаме се, занимавам се най-вече с градината, да не копаем, обръщаме, търмъчим. Но не всички се занимават с едно и също. Има хора с ярки таланти. Че аз също друго и рисувам хубаво, нали, талантлив съм. Мартин се учи от местен майстор-художник и участва в конкурси с картините си. Понякога даже ги продава. Той ни показа една от неговите любими картини, които е рисувал. Много съм харесал тази картина и си мечтаех да го посетя, но вместо да го посетя, аз го нарисувах, така да ми напомня за Гранд Каньона. Мартин и неговите приятели не са само много талантливи, те са самостоятелни, те знаят какво обичат и какво не. Знаят как да общуват с другите. Въпреки това, Елена казва, че хората не разбират добре техните нужди. Хората с умствена изостаналост са хора с ментални увреждания. Те не са с психически разстройства. Подходът към тях не изисква кой знае колко специално отношение. Те се нуждаят от една усмивка, от една прегръдка, от една майчина ласка. Моите колеги и персонала са хора с сърца, хора, които приемат като призвание тази работа. И само по този начин нещата започват да се случват. Понякога влизат външни представители от различни организации, но изключително рядко дома се посещава от млади хора, които да общуват с тях. Според Елена, тези срещи са крайно недостатъчни. Това, което им липсва, е общуването с външния свят. Заедно с Национален алианс за работа с доброволци, Свети Врач ще направи проект за ателие по трудова терапия. 15 мъже ще бъдат обучавани от млади доброволци да творят предмети, изработени от царевична шума. Това е позабравен български занаят, който се възражда на все повече места в България. Предметите, произведени в дома, ще бъдат продавани и средствата ще бъдат инвестирани отново в ателието и дейността на мъжете от дома. Любопитно ни е какво означава този проект за Свети Врач. Този проект означава много, имаме големи очаквания, защото ще покаже на света, че тези хора не са страшни и че тези хора се нуждаят от шанс да бъдат приети от обществото като едни от нас. Този проект ще ни даде възможност да разширим трудотерапията, арт-терапията и изобщо заниманията, които ще им обогатят и опита, и сетивата. Хората с умствена изостаналост не са страшни за околните. Ние трябва да ги приемем като част от обществото и да отворим душите и сърцата си, за да общуваме с тях. Включете се в каузата ни и вие. Можете да помогнете на мъжете и доброволците да общуват и работят заедно в Свети Врач. Посетете нашата уеб страница в Global Giving, за да разберете повече. Не е хубаво, любезко. Им бъде времето. С млади хора.